Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа докъде е стигнал ремонтът на трамвайният релсов път на булевард Мария Луиза. След последното ми видео от краят на юли горе-долу, като започвам от надлез надежда, както винаги, и се насочваме нагоре, където се работи все още по първият етап. От тук малко по-напред след надлеза до кръстовището с булевард Христо Ботев при Централна гара, като тук етапът трябва да приключи някъде септември. И предстои да видим това дали ще се случи, но с това темпо предполагам да успеят, но ще видим. И веднага след това някъде трябва да започне вторият етап от булевард Христо Ботев до кръстовището с улица Козлодуй, където е обхватът на този ремонт, като би трябвало да се направи и стрелката на самото кръстовище с улица Козлодуй, поне според информацията, която имам. Почти е сменен изцяло релсовият път при кръстовището с улица Опалченска, като е излято и бетонното легло. Отдолу е направена хидроизолация на самият подлез, но според информацията, която имам, няма да се ремонтира отдолу подлезът. Просто се прави изолация на подлезът. Ето виждаме и тук от самото начало, че вече е започнало и дигането на стълбовете за контактната мрежа. Почти по цялото трасе вече е положен на релсовия път, както виждате. Ако ви е харесало видеото, не забравяйте да ударите лайк, да споделяте, да се абонирате. Сега останете до краят на видеото и приятно гледане!